Днес ще ви покажа как да правиме post request. Миналия път направихме get request. Ако не сте гледали предишните видеа, в този плейлист може да видите и другите. Също така имаме и setup видео, за да се сетнете, за да може да рънвате FastAPI. И сега какво виждаме? Миналия път не бях споменала, но ако направим get request на /docs, това е нещо, което има от FastAPI и това е като документацията OpenAPI и може да виждаме какви routes имаме в нашето API в момента. Това е друг начин, по който може да тестваме нашите get request и post request. Първия route, дето видяхме миналия път, беше get route. Ако екзекютнем ето тук, виждаме, че прави get request с curl. Това е един екзампъл. Но виждаме в response hello и from NAD. Това е от миналия път, дето кодирахме. И response code е 200. Сега, ако погледнем следващия get request, try it out, item ID 10, Q, hello world, execute и сега тук виждаме, че item ID 10, response и Q, hello world, което беше същото, както го правихме миналия път с get request чрез браузъра, като направим items ето така. Това е същото, както го тестваме ето тук. Днеска ще говорим за post request и нека да видим какво е нужно за един post request. Тук имаме class item, base model и някакви променливи variables. Може да ги сложиме в нашия проект. Нека да го тестваме това. Сега виждаме има name, description, price и tax. Защото това са items. И тук имаме post. Нека да вземем този code snippet и да го добавим тук. Това, както виждате разликата от get request, наричаме новия post route с post annotation и пак слагаме пътя the route като items и нашия нов function се казва create item. Този е async, този не е. Това ще видим по-нататъка. Но какво приема като argument, като параметър е този item class. Това е нещо, което приема като argument. По принцип, в HTTP requests, това е в JSON формат и FastAPI ще направи цялата работа за нас и ние може само да му кажем какъв клас, както в Python. И виждаме, че какво прави този код е, че той ще return този item и ще го видим. Нека да го сейвнем. Ако направим refresh тук, base model is not defined, so from Pydantic import base model. Pydantic дали го имаме инсталирано? Изглежда сякаш го намира. Окей, good. И сега виждаме нашия нов route items и тук може да го пробваме. Какво виждате е, че това са параметрите, които имаше в този клас, дето бяхме създали ето тук и го сложихме като argument. Нека да пробваме. Сега очакваме това да изпринти като response това, което ще сложим тук. Значи нека да пробваме name is NAD. Description. Here is my description. Price ще сложим 10, защото това е номер. Tax 15. Execute. И както виждате, ето така изглежда един post request по принцип.
Имаме URL, headers и датата е JSON object. И ето как тук виждаме нашия response body. Изпринтва точно както видяхме в нашия код, че това изпринтва обекта, който ние вкарахме. И това е за post request.